една от любимите ми дестинации е Грузия. Никога не съм ходила в тази държава, затова сега с много голямо удоволствие ще слушам лекцията на Зорница Рашева. Очакваме да чуем какво представлява тази толкова интересна и красива държава, бивша Съветска република. Така е. Здравейте! Грузия по принцип не е толкова надалече, само като се замислите, едно Черно море ни дели. На практика долу-горе от най-източната наша точка Шабла до примерно Батуми, километрите са някъде около 1100 км. Наистина нищо не е, по вода. За един ден с автобус може да се мине, не е проблем. Да, по принцип е малко трудно, нали, може би толкова по-скоро като не... Има удобен транспорт, но малко повече трябва като организация, за да се стигне до Грузия. Но въпреки това, един път стъпите ли в нея, със сигурност ще бъдете очаровани. Тя си има своето, как да кажа, все още уникално съществуване по отношение първо и на самият грузински народ, който е изключително честолюбив, невероятно горд и невероятно гостоприемен. Значи, особено, нали, хора, които обичат да пътуват самостоятелно, видите ли ги, че с раници, с палатки, нали, личиси, които основно пътуват на стоп, просто е задължение да ги качат на маршрутка, на кола, независимо дали ще е някаква Лада Москвич или някакво модерно возило, но винаги са в помощ да ти помогнат и да ти предложат настаняване. Абсолютно безплатно, абсолютно без никакви договорки за цени, изключително гостоприемен народ. Ако им откажеш обаче, със сигурност ще бъдат обидени, защото това е един вид, че обиждаш тяхната чест, тяхното достоинство и тяхното уважение. Грузия не е много голяма държава, тя е с площа колкото Литва и Ирландия, 69 700 квадратни километра. Населението е колкото Ирландия, нали, просто съпоставям с други държави, които са в Европа, около 4 милиона и половина. Негласно винаги има спор, коя е първата държава, която е приела християнството, дали са Армения или Грузия. Факта са няколко години, по принцип официално се знае, че арменците приемат първи съответно християнството. Грузинците се борят за същото това място, защото считат, че 328 година, мисля, че след Христа, е официалното приемане на християнството, когато света Нино, Кападокийска, идва в територията на днешна Грузия и започва да разпространява християнството. Забравихме да кажем, че Грузия като цяло е една изключително религиозна държава, в смисъл такъв изключително много православни християни са, много вярващи и не напразно, в независимо дали ще отидете в модерен град или в някой по-малък град или дори по пътя, когато пътувате, ще видите изключително много църкви и параклиси. Вторият Йерусалим, всъщност това е древната столица на Грузия, тя се казва Мцхета и всъщност представлява, целият този град представлява един уникален храмов комплекс с изключително много манастири, които са съответно в периода, т.е. създадени точно в периода, в когато започва и самото християнство по тези земи и там е всъщност така нареченият и животворящ стълб, мощите на изключително много светци. Никога не е имало борба против иконите, така че иконите в грузинските църкви, изобщо в грузинските храмове като цяло, винаги са на много голямо почитание и много добре изписани. Просто те са били в много така интересен и до ден днешен са изключително почитани. Интересното е по принцип и всъщност и грузинската им всъщност азбука и език като цяло, той е в списъкът в ЮНЕСКО от 2006 година като уникален език и като уникална азбука, която обаче според така доста задълбочени изследвания всъщност се оприличава изключително много като глаголицата и има много сходства по отношение както на броя на буквите, както в глаголицата всяка една буква има т.е. еквивалент на дадено число или цифра, така и в грузинската по същият начин всяка една буква си има своята еквиваленте на число. Интересното е, че те нямат големи и малки букви, т.е. всичките грузински надписи са написани с еднакъв размер и е много интересен самият език. Но нека да започнем едно пътешествие, най-вече от един от най-известните големи градове. Това е столицата Тбилиси, която наброява приблизително около 1,5 милиона. Тя е създадена, всъщност идва от думата Тифлис, което означава горещо, топло. По принцип, по-голямата част от градовете, изобщо от населените места в Грузия, са някъде на средна надморска височина от 600 метра нагоре. Тъй като тя е изцяло в, така да се каже, в подножието на Кавказ, от другата страна пък е притиска Армения. Грузия като цяло, Арарат, извинявам се, Грузия като цяло е една доста така планинска държава, с един от най-така, бихме казали, големи високи върхове. Това е върх Казбек, който е всъщност с височина от 5068 метра надморска височина, ако не се лъжа. И едно друго любопитство, преди да се отправим към столицата Тбилиси, това е всъщност и най-дълбоката пещера в света.
Тя е открита през 1960 година от Александър Крубера и всъщност в началото се казва Крубера, но в последствие се нарича Ворония, тъй като около входа й, който всъщност е на доста голяма надморска височина, е имало съответно гнездо на врани. Нейната дълбочина до момента, която е изследвана, е 2191 метра дълбочина надолу. Направени са уникални. От 1960 година се правят изключително много изследвания. Тя е невероятно красива, но все още невероятно и опасна, така че всъщност за да се влезе вътре са задължително, нали, са само от специалисти, спелеолози, но красотата, която са направени така вече със съвременната фототехника, показва нещо уникално. Дори на почти 3 км дълбочина има форми на живот, някакви там членостоноги, които са около 3 мм големи, но без очи, но умеят, нали, съответно да се хранят с такава гниеща материя. Бива наводнявана, независимо, че се намира почти до малко под, т.е. почти на нивото на морското равнище. На практика, нейната дълбочина, подземните реки, които текат, са сладководни, което не е типично. Но се предполага, че преди около милиони години назад, Черно море е било сладководно езеро, така че има някаква логика, в която тези всъщност подпочвени или подземни реки да се водят действително сладководни. Така, Тбилиси, градът с уникална архитектура, който всъщност пази модерното, пази и старото, пази интересното, с много изключително интересни паметници на културата. Не напразно, когато искате или ако нямате толкова много време, задължително просто трябва да отделите време на различните музеи, които съответно пазят изключително интересна история на самият град. От 1995 до 2004 година се строи една уникална катедрала. Тя вече е построена естествено, която се казва Цминда Самеба, или това означава Света Троица. Наистина е уникална. Тя е построена в няколко, т.е. самото и построяване в тези години е с това, че, нали, всъщност се бележи основаването на Грузинската православна църква и както приемането на християнството, което всъщност е допринесло благодарение от света Нино. Нино е всъщност жена, нали, да не си помислите, че е мъж, но просто такова е името. Тя има всъщност също изключително интересна история, която се свързва с манастирата Вардзия, за който ще споменем малко по-нататък. Та въпросната съответно катедрала е с 87 метра височина, като най-отгоре всъщност има един огромен 7 метров позлатен кръст и всъщност това е едно от най-емблематичните към момента места, които са свързани с с модерният град Тбилиси. Другото, което е, че почти не само през Тбилиси, но през много исторически и интересни места преминава една от най-големите реки в Грузия. Реката се казва Кора и всъщност точно на един от, тъй като самата река преминава през самият град, има един много интересен нов построен мост, който е под формата на вълна и така доста привлича, имам предвид, част от съвременното архитектурно изкуство на самият град. Другото, което е интересно, тъй като там е мястото, където изтока и запада, изобщо ориента с европейското, все още са в един наистина постоянен сблъсък. Един от старите квартали се нарича Абутобани, нещо от този род, което всъщност означава старите бани. Имало е персийски бани, т.е. от времето на древните перси, които всъщност водата, която се захранва в тези бани, са с много високо количество на сяра във водата и са изключително лечебни. Те могат да бъдат посетени до ден днешен с много наситена синя мозайка, изобщо в типичният за ориента стил. Но, както казахме, независимо, те са наистина изключително православни. Тбилиси обаче е мястото, където е свързано с много такъв етнос-културен сблъсък по отношение на религии, така че ще видите и джамии, ще видите и синагоги. А също така има един квартал, който всъщност се води като старият квартал, където всички къщи наподобяват, т.е. тези 2 или 3 ката къщи, които са обаче изключително цветни, с много интересна архитектура, наподобяват малко, да кажем, архитектурата на нашите къщи в Несебър, в Стария Несебър имам предвид, или пък типичните венециански къщи в Италия. Има някакъв такъв подобен привкус и отдолу естествено изключително интересни и можем да кажем така хубави места за отсядане. По отношение на кухнята, тя е изключително интересна, много бих казала атрактивна почти за всички.
Самият народ обича по-скоро така месото като цяло, така че общо взето в това отношение могат наистина блюдата, които могат да ви предложат, действително ще са уникални. И навсякъде, където да отидете, както казах, ще ви посрещнат изключително много с голямото си гостоприемство. В близост до Тбилиси се намира точно тази стара столица или древен, особено религиозен град Мцхета, където всъщност се намира един от най-известните храмове, което означава животворящ стълб. Тя наистина храмът е абсолютно уникален. Много интересна архитектура има цялото това място. Има един женски манастир, който е основан още от 11 век и независимо през всички перипетии, които преминават, тъй като все пак земя на кръстопът, тя е била естествено обекта на много нашествия, със сигурност е имало и своите възходи и падения, въпреки всички тези исторически превратности. Самият манастир и целият този древен град Мцхета, говорим като религиозен такъв, съществува и до ден днешен. От особено важно значение е към момента, защото там се намират хитона на Христос. Характерното е, че всъщност легендата гласи, че някакъв еврей откупил този хитон на Христос и когато го занесъл всъщност на това място Мцхета на своята сестра Сидония, тя толкова била, нали, в случая, как да кажа, фанатично превързана, че когато го хваща и наистина направо умира с него и са опитали, нали, да дръпнат хитона, но тя толкова силно го е хванала, че не са могли. Когато нали, погребват, всъщност изниква едно дърво, което се казва кедър, от което в последствие света Нино всъщност нарежда да се направят 4 големи кръста, които да бъдат на 4-те страни на страната. И до ден днешен националният флаг на Грузия има 4 кръста по един от ъглите си. Когато говорим за Вардия, това е също то е един огромен фортификационен комплекс, който е прокопан с годините, не само с годините, а с вековете по същият начин в планински масив, където обаче, нали, самата скала е много податлива на такъв тип обработка и се намира на 10 км от турската и на 30 км от арменската граница. Интересното е, че в своят възход тя започва самият комплекс Вардия, всъщност започва строежа му някъде от около началото на 5 век и просъществува като строеж почти до 13-ти, началото на 14 век. Интересното е, че в този си период на развитие има над 700 помещения. Представете си просто в един скален масив 700 помещения, но това включват бани, църкви, библиотеки. Изобщо един град в скалите. Нещо напълно наистина уникално и толкова добре е бил замаскиран, че всъщност имало само 3, така да се каже, официални входа, които са ги знаели основно само хората, които са живеели там. Могат да бъдат скрити до 20 000 души. При една от многото големи битки, в която цар Тамара, въпреки че е жена, но това е единствената царица, която носи мъжкото значение, мъжката титла цар, се бори с многократно по-голям съответно брой войници и побеждава. Този комплекс Вардия наистина е нещо уникално. За съжаление, при едно голямо земетресение над 15 метра като широчина скала пада и 2/3 от помещенията са напълно загубени. В последствие, нали, с годините вече започва изключително много да залинява самият обект, но в началото, особено след годините на, да кажем, разделянето или по-скоро отделянето на Грузия от Съюза, започва малко по малко да се възстановяват и днес този уникален фортификационен религиозен комплекс, град, отбранителен е наистина нещо уникално за посещение. Нещо подобно има и в близост до град Гори, родното място на Сталин. Знаете, там е роден Йосиф Джугашвили. Всъщност, ако отивате в посока към морето, Гори е точно в една такава права линия. Можете да посетите неговия дом, плюс музей, плюс съответно неговият вагон, с който, нали, пътувал на конференции и така нататък. Много интересни неща от неговият живот. И на 10 км от Гори се намира подобен тип, огромен такъв пещерен град, който се казва Уплиц Цихе.
всъщност точно този град, той пък носи началото си още от 5 век преди Христа, бил е в началото езически, в последствие вече естествено става и под съвсем друга форма, нали, докато придобие истинското си значение до ден днешен на християнски град. И нали, остава и до ден днешен по същият начин нещо като град, който е изцяло вмъкнат в буквалния смисъл в самите т.е. пещерен град, нали, нещо уникално в самите скали. Наистина, това са така, не са малко този тип комплекси, които човек може да види. Така че Грузия, ако трябва да обобщаваме по някаква гледна точка, можем да кажем, че тя е страната на религията на православието, защото наистина са много така опазени всички тези християнски светини, а също така можем да кажем, че това е единствената, може би първата страна, в която е известно винопроизводството. Намерени са съответно такива останки от съдове, където са се произвеждали и съхранявали вино на повече от 8000 години. Има над 500 сорта грозде в тази не толкова голяма страна. Виното определено е доста силно. От него пък правят под формата, да кажем, на наша ракия. Се казва само, че напитката ча-ча, но тя е толкова силна, че всъщност минимума градуси, които трябва да поддържат тази високо алкохолна спиртна напитка е 60 градуса, така че общо сето, нали? Но за грузинците това е нещо съвсем нормално, разбира се. Те си имат много такива традиции по отношение, когато се събират. Винаги трябва да имат един човек, който вдига тостове, той се нарича тамада. И така, започва се първо с родината. Има цяла процесия, нали, в които се вдигат тостове. Така, с многото вицове. Даже един от тях беше много така интересен. Двама човека си пиват и в един момент минава една погребална, нали, едно погребение и казва, нали, кой е починал? Ми това е, нали, Гоги, който всъщност, защо е починал? Остави го цял живот, ядене, пиене, жени. Нали, продължава да си пиват. След това минава още след много кратко време, още едно погребение. А това кой? Това е Гели. Той пък от какво умря? Нито, нали, е ходил по жени, нито е пил, нито е пушил. 15 минути разлика, гледай, сипва и нататък. Нали? Така че живота си продължава в това отношение. Наистина тяхното гостоприемство е уникално. В тази страна човек може да види изключително много. Последните години наистина пак е раздирана от конфликти. Там е Южна Осетия, Абхазия, Дагестан. Нали, винаги е имало такива конфликти, които продължават и до ден днешен. По-скоро, силно казано, планинско-фермерска държава, няма големи залежи, примерно както Русия от нефт, от природен газ, нали, където тя да може сама да произвежда собствената си електроенергия. Но въпреки това, действително казваме, че е изключително наистина интересна. Много манастири, много красиви неща. Имат един страхотен курорт, който всъщност и носи името на една много т.е. уникална или по-скоро изключително така, как да кажа, вкусна минерална вода. Боржоми се казва. Тя е била известна още от царско време, дори по времето на Екатерина Велика се доставяли специално от тази естествена минерална вода, която е била с определен процент соленост, за да поддържа своето така добро здравословно състояние, така че наистина има много красиви и много хубави места, които човек може да разгледа. Отделно стандартът е все още, води се всъщност, Тбилиси се води като една от столиците, една от 10 най-евтини столици, така че там наистина за много малка сума можете действително да се насладите, да усетите целият този, как да кажа, автентичен, все още не разработен, може би до такава степен, блясък или по-скоро туризъм, т.е. няма тази амортизация, когато има много големи тълпи от туристи. И единственото, може би, с което човек трябва да се съобрази, независимо, че е планинска или пък, че има излаз на Черно море, самият климат е много специфичен и тя е изключително гореща. Т.е. преспокойно, нали, всъщност ако при нас лятото е около 30 градуса, при тях задължително е 40 и отгоре. Най-големите градове, които са по Черноморието, са Поти и Батуми, като нашето Черноморие е доста по-хубаво изградено по отношение на плажна ивица, има доста пясък, докато при тях е по-каменисто, но пък това не ни пречи, естествено, ако стигнем, т.е. ако разгледаме и имаме достатъчно време да разгледаме Грузия, да се потопим и от другият край, както се казва, от другата страна на Черно море. Откъде идва и самото име Грузия? Всъщност, нали, в исторически план това са старите, т.е. на мястото на днешна Грузия е било Колхидското царство и в последствие съответно Иберия.
Грузия идва от това, че Свети Георги, нали, всъщност за тях е един от най-така почитаните светци и не напразно света Нино е била всъщност родствени, т.е. имала е родствена линия с Свети Георги Победоносец. Отделно, когато говорихме за цар Тамара, тя е всъщност единствената жена, която е с титулата цар. Нейният баща е всъщност също се казвал цар Георги III. От къде идва и името на манастирският комплекс Вардзия? Як Вардзия, когато се е строял този големият комплекс, тя се е разхождала и в един момент не че се изгубва, ми навлиза в различни ниши и всъщност някой е повикал и тя е казала Як Вардзия, което означава тук съм Чичо. Тя е била с Чичо си и от тогава, нали, всъщност казва, че този манастир трябвало да се казва именно така. Счита се, че тя е погребана там, но при нейното погребение тръгват 8 процесии, т.е. нали, в 8 различни точки извън самото място, за да не се разбере на практика къде ще бъде погребана, за да не бъде обект на нейният гроб, съответно на богохулство и на кражба, но счита се според легендата, че тя е всъщност наистина погребана в този голям манастирски комплекс Вардзия, нещо действително уникално. Друг такъв манастир е манастирът Гелати. Изобщо има наистина места, които определено, как да кажа, пазят точно тази силна духовност. Също така има и дни така каменисти, в буквалния смисъл скали, където всъщност до ден днешен все още има хора, които се наричат стълпници. Това са така наречените хора, които живеят точно на мястото само на една скала. Нали? В буквалния смисъл изключително аскетично. Знаете, че връзката между православната грузинска църква и българската не са малко. Имаме така, как да кажа, влияние в Бачковския манастир, също и в Роженският манастир, тъй като там знаете, че пък имаме една икона от грузинският манастир в Атон, която всъщност е подарък и до ден днешен нейната реплика по-скоро, тази, която е Света Богородица Портеиса, нали, всъщност се намира и до ден днешен в Роженският манастир, така че точно тази връзка никога не се е губила и всъщност показва силата и влиянието на двете православни църкви в наистина един православен свят, който през многото векове е отстоял, както казваме, на различни нашествия. Така че Грузия си остава едно бижу с избор на прекрасни вина, също така и на прекрасна кухня и изключително много забележителности.